Днес е петия ден без храна и без вода. Ето е датата. Ето е картинката. Океан. Опа, програмите не излязоха. Ето ги килограмите. Ето ги килограмите по дни. Продължава да е килограм и половина на ден надолу. Общо почти 7 килограма. Понеже аз по принцип по-трудно качвам килограми и затова свалям малко. Но ако е човек, който лесно качва килограми, тук цифрите съм ги виждал по 2, по 3. Двойно-тройно повече килограми свалят хората, които имат нужда от отслабване. Аз имам точно от обратното, от това да качвам. И така, това е за килограмите. Малко преди да излезем, клип, ще ходим на разходка. Облякал съм се вече, под стрижка. И да споделя малко информация. Малко неща, които се случиха последните няколко дни и които съм забелязал. Това, което съм забелязал, първо да започна с една информация за Красимир, която той се интересуваше, ама забравих да я кажа на вчерашното видео. Той се интересуваше от отделителната система. Голямата работа е свършена и в съвсем стандартен вид. Това е. Друго, което бях забравил да кажа и съм забелязал е, че имам и пулса от време на време ми се дига, спада, което също, нали, не е нещо, кое знае какво, но ако някой прави режим има за първи път и ги усети тези неща, може да се притесни, няма нещо притеснително и както температурата, така и пулса си се сменят. И отделно мога да кажа още нещо за това, че като ставам рязко, ми се завърта малко главата, което нормално е също, нали, хора, и друг път, всеки режим, който съм правил, винаги включва и това нещо. Аз съм освикнал, не се притеснявам, не ми е проблем, други хора биха се поплашили малко. Това за тези двете неща. Друго, което щях да разкажа, е за сънищата. Напоследък сънувам доста интензивно. Мисля, заспивам по няколко пъти нощем и по няколко пъти сънувам. Което също е нормално, когато си на режим. Тогава започваш повече да си помниш сънищата. И така. За тях мислех да разкажа, нали, с какво са полезните, но ако някой се интересува, да пише и ще направя клипи за тях, защото по принцип съдържат доста интересна информация, важна. Няма да дам примери, ще изчакам, ако някой се интересува, тогава ще задълбаваме за това нещо. Така. Ами, не, следващите два дни ще гледам да правя някакви по-бързи клипчета, защото е уикенд и повече не се излиза навън. Като цяло доста хора вече ме питат защо го правя. И след вчерашното клипче се оказа, че го правя за да постигна този... този процес, за който обясних. Не го правя, за да стигна до някакъв процес. Аз го правя, защото знам как работят клетките, това, което разказах. Спираме водата, те почват, изчистват тялото и това не е основната причина да правят този режим. Но е една от стъпките, по които след това ще разкажа за промяна в настроението, в начина на мислене и в
неща, свързани с това нещо, което ще е втората стъпка в обяснението защо го правя. След това ще трябва да направя още един клип, в който да се обясни за да обясня за водата и за паметта в нея и каква памет се записва в нея и какво и разни такива неща. Това ще са две отделни видеа. Така че за хората, които питат защо го правя, по-лесно ми е да го обясня защо го правя, докато минавам през самия процес, а не да го разказвам просто на някаква теория, защото вчера си подкрепих, нали, аз и знам за процеса и за клетките и че това се случва, не го знаех как се казва процеса, проверих, намерих го как се казва, включиха ми се хора, казва с въпроси за това нещо, ама аз процесите един по един, те се случват какви ли не, то в момента цялото тяло върти и какво ли не. Няма сега да влизам в... Мислех примерно вчера да разкажа за това, че понеже този режим, когато направиш примерно вече на след това цялото изчистване, организма се подмладява и се подмладява доста. Мислех да разкажа там за едни неща, които са в клетките или в самото ДНК, теломери, които са отговорни за стареенето на организма. И там също се сменят различни процеси. Но и това, цялата информация в нета е на английски за това нещо и затова го и пропуснах. Няма сега си тези неща. За мен аз не си търся доказателства. Аз го знам, аз търся доказателства, за да мога да ги покажа. Нали, примерно като разказвам, че клетките започват да търсят вода в организма, това поне е лесно, лесна информация за намиране, нея поне да я покажа. Нали. Сега детайлите аз просто го правя. Надявам се, че се разбра защо го казвам това, защото не ми се прави нов клип. И така. И това е общо взето. Сега ще се помисля за още някои неща. Казах за завиването на свят. Друго, което правя е по-често... Вчера, примерно, се теглих през деня душ два пъти, защото тялото ми се чувства по-добре така. Освен това, постоянно правя топло-студен, топло-студена вода, за да може, когато ми стане нещо зле, това е голям трик, който съм открил в този режим. Това ми е около, нали, казахме, 5, 6, 7 режим, не знам кой е брой. Друг път не съм го правил. Усетя ли, че вземе да ми става малко зле, отивам и веднага топло-студено под душа, топло-студено под душа, то се нажебурчи, то така или иначе през самите душове кожата смуква вода и доста се успокояваш и пресичаш един вид кофтито. И доста леко минава, смисъл, преди седиш и се гърчиш примерно 20 минути разни такива и ти зле и просто си почиваш. Ама почивката, ако я правиш в банята с топли-студени душове, много повече помага и по-лесно с... като ти стане зле, отиваш душове и това е. Много помагат. Много. Това е бах ти чита. Помага ти сутрин. Сутрин като станеш и ако се чувстваш такова мърхмурлужено от спането, същата история. И като излезеш от банята си готов за всичко. Забравя се, че си спал. И така, ами това са видеята за днес, ако реша нещо друго, до вечера мога да